Господи, Отче наш, благодарим Ти, че си с нас днес. Отвори умовете ни, за да разбираме по-лесно. Отвори сърцата ни, за да обичаме всичко, което правим в нашето неделно училище. Дай ни търпение, мъдрост и радост в ученето. Благослови нашите учители, семействата и приятелите ни. Помогни ни да бъдем добри, честни и добросърдечни. Амин.